Илия! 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 Стани бе! Стани бе, Илия! Илия! Ставай бе, Илия! По-бързичко, че няма много. Минаха 20 секунди да станеш. Как си бе, Илия? Добре. Как се чувстваш? Дремваш, вика. Гледам. Следобедно. Ага. Какво ще правиш, на тия дни? На юли месец, началото. На 3 юли ще ходя да пея с бай Владо Керанов на Wake Up фестивала. И Керанов ли ще е там, бе? Той Керанов е много готин, между И другото. Керанов ли ще е там, бе? Вярно, бе. Аз ще взема да отида, значи. Мила, бе. Ма, много ли ще пеете или само като всеки път? 25 минути, поне. Няма, аз отивам, човек. Определено ще отида. 3 юли. Илия Траев и Владислав Керанов. На 3 юли. А Джей там ли ще е? И Джей той. Wake Up. То ще е много яко, бе. Будния фестивал. Добре, айде лягай си пак. Извинявай, че те притеснихме. Айде, лека нощ. Изморен е човека. Работи в нефтозавода.